за недопустима концентрация, мене са думите, тъй като това е много важно, какво ще каже човек, не има напълно положение, а недопустима концентрация в производството на прясно мляко. Сега, който се интересува, знае всъщност, че там има такава концентрация и тя се вижда с просто око. До там, до нива над 80% в две компании, които имат един собственик. Просто на прясно мляко в България се оттам как да продължавам по-нататък. Всеки икономист би разбрал какво казвам. От тук нататък разбирате, че цената на млечните продукти, на млякото и сиренето, особено по-нататък, ще бъде диктувано по такъв начин, защото пазара всъщност го няма. И ако сме всички до край, как да кажа, откровени, ще кажем, че на много други места има подобни образования или опити за налагане на непазарни подходи. И поради тази причина виждаме, че в един момент услугите станаха космически. Така наречените нетъргуеми стоки, защото всичко, което е на пазара, в конкуренция глобална в това число, сравнително и би могло, ако няма такава концентрация, как казах, за млякото, би могло да се коригира от пазара в някакъв период от време. Нетъргуемите стоки не мога да отидем да се постражем в Париж, нали? Няма да отидем. Или в Гърция дори. Но производствените услуги, паркингите странно останаха по две. Всичко това очевидно иска бърза намеса, не само констатация. Да, минаха, констатираха. Казват, хиляди проверки са направени, 400 хиляди евро глоби. На тези проверки трябва да бъдат сигурно 40 милиона. Ако наистина ефективно прилагаме очакването на хората, че някой ще сложи ред. Така че аз... Тази държава има да... Двете ми. Едната е с онзи доклад или там проучване, което беше на КЗК и това беше обявено още няколко месеца по-назад във времето, в края на миналата година към края. Сега почнаха преди месец, почнаха производството. И какво се случи? Да, нищо. Чакаме го да го видим. Това ще бъде първото, ако ще се случи нещо, първото България. Междувременно е време за еврозона. И ние сега започнахме проверки, като казвам, ние имам предвид двете държавни организации, да, за